Вчера прочетох, че симптомите на бременност са сънливост, умора и раздразнителност. И стигнах до извода, че откакто се помня, все съм бременен. Сега обаче вижте един акушерски кабинет, в който бременността е нещо съвсем реално. Спокойно сега, заповядайте, легнете си удобно на леглото, всичко ще бъде наред, много скоро да ви помогна. О, не, не, о, благодаря. Всичко ще бъде наред, да. Много благодаря, докторе. Съвсем скоро ще държите в ръчички своето малко бебче. О, дай Боже, дай Боже. Ама да ви кажа, аз малко се притеснявам, защото... Докторе, извинявайте! Извинявайте, докторе! Оле, бай! Извинявайте, докторе, че така нахълтвам обаче. Трябва да знам какво става, моля ви се. Така да знам, как може малко да се успокоите първо? Защо така нахълтвате? Не виждате ли, че дамата ражда? Извинявайте, госпожо, че така нахълтвам. Извинявайте много, обаче в съседния кабинет жена ми ражда вече от 2 часа и не знам какво става. Моля ви, кажете ми какво става. Какво искате да знаете? Всичко. В пълно невидение съм. Например, в каква поза ражда? Да речем, че ражда в същата поза, в която е заченала. Ужас! По корем! С крака провесени от задния прозорец на колата. Господине, моля ви, излезте от кабинета, дамата ще започне всеки момент да ражда. Излезте, само ми кажете дали се е родило бебето, моля ви се. Колегите не ви ли казаха? Не, нищо не са ми казали. Честито! Благодаря. Раждането е минало успешно, имате 4 знаци. Айде, не ви ли се иска да скочите от щастие? Иска ми се да скоча, разбира се. Ама сме само на първи етаж. Спокойно, няма страшно. Айде сега, излезте от тук, че дамата всеки момент ще роди господин. Как може такова нещо? Къде ги пръкна тези деца? Така, можем да запомним. Гледам, че много снимки правите. Това дете първо ли ще ви? Ами не, не. Не ми е първо раждане, обаче смартфона ми е първи. И, докторе, ама какъв е този силния плач, който чувам? Това да не би да са 4 знаците. Баща им. Така, щом ви е второ дете, няма да се притеснявате, явно знаете процедурата. Ами аз какво да ви кажа? Аз почти нищо не помня от първото раждане. Да не би да имахте силни родилни болки. О, не, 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 изобщо даже. Ама просто първия път аз не бях майката, а бащата. И съм първо с киня. Ама докторе... Уважаеми зрители, вашите аплодисменти за Нели Петкова и Стойчо Стоянов. Познавам, но до тебе друга ставам. Колко време чакам?
чаках точно тази любов. Може би това е лудост, но не искам нищо друго. Ето ме до теб танцувам, знаеш защо, но ти си това. Сянка на една мечта и точно сега ме караш да горя, но ти си това. Идваш днес, а утре не, опасна игра. За теб или за мен, нещо става ли, нещо става ли? Всеки да се пита само това. Нещо става ли, да поправя ли всички мисли в моята глава? Нещо става ли, нещо става ли между нас или е просто игра? С теб играем и с тебе знаем ли колко силно искам бе това? Това останете с нас и след рекламите, когато ще видите колко смешна може да бъде една новинарска емисия. Новините ще видите. Ексхибиционист случайно попадна на нудистки плаж и загуби смисъла на живота си. В град Шумен мързелив пазач, виждайки крадци, набрал единица и заспал. В град Разград момченце влезе без да чука в спалнята на родителите си и остана без братче. Добър вечер, вие сте с новините на комиците. Аз съм Виктория Бедрова. Добър вечер и от мен, Юксел на Кадрия. Започваме с новини от страната. В град Доспат откриха нов ресторант на име Като Прибава. Сервитьорите не те пускат, докато не си изядеш всичко. Поради липса на млади момичета в вход Б на блок 312 в Софийския квартал Люлин, бабите нарочиха за лека жена чистача стамат. Брокер на недвижими имоти беше нападнат в град Пловдив на тихо, но много комуникативно място в близост до спирка на градския транспорт. Новини от света. От Ватикана постановиха, че решенията на Страшния съд може да се обжалват само и единствено в Страшния апелативен съд. Момиче от Украина така се е вживяла в това да си прави патешки остенца, че в парка вече хвърлят хляб. Новини от света на науката. Учени от квартал Толстой в град София установиха какво е метод на сухо пране. Това е когато от коша с мръсни дрехи изваждаш нещо почти чисто. Българските диетолози откриха единствените хора, които никога нямат проблем с теглото. Космонавтите. Платено съобщение. Считано от 1 юни тази година, нискотарифните авиокомпании въвеждат ново правило. Който последен се качи на самолета, той е стюардеса. Спортни новини. Вчера българският боксер Кубрат Пулев бил ударен от мълния. Ударила го, много съжалила и веднага му се извинила. Грузински борец си обръсна гърба и премина три категории по-надолу.
Новина от световното първенство по биатлон за юноши. След като не можа да оцели с 5 изстрела, македонският състезател нападна мишените с нож. Новина от последните секунди. Учени установиха, че когато индийското момиче си ляга да спи, точката й изгасва. И на финала една обява. Очарователна девойка търси своята половинка. Ръстът на девойката е малък – 149, а теглото е още по-малко – 130. Това беше всичко от новините на комиците. От мен Юксел Накадриев. Лека нощ. От мен Виктория Бедрова. Бурна нощ! Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за тази вечер. Довиждане до следващия път. А до тогава помнете, всяка жена обича да управлява лек автомобил. Особено ако мъжът ти е зад волана. Сега е време за прекрасния танц на момичето от балет No Name. You know?